пулен. О, малко вода да пием тук. А, къде е водата, бе? Къде сега този път сложим? А, е тук. А! Какво бутнах аз? Чакай да връщам. А то сега така ли беше? Не, май не беше така. Не, не. Абе, май беше и така. А, не, не. Е, така беше. Така ли беше? Или така беше? Така ли беше? Или така? Абе, бам съм ти майката, бе. Айде. Какво правиш, бе? Ти тука на работа ли дойде или минерални бани да правиш?